Бербер София ще те постригва. Утре си на градинка. Чичурно Собола. Това последния номер ли е? Ще ти хареса да съм твоя фризьор, ама. Нищо кадно няма. Искам да е по 5 лева. Като идват при мен на фризьор ли? Да. Тук ще прилеем малко. Нали че казах, че аз съм скулптор, аз не съм фризьор. Важното е някой киртик да ни направим. Но пък той има ли нещо срамно, като ни ходиш на фризьор? Много по-хубаво е да се вкъщи. 1,000,000%. Тук малко. По наше време си беше стандартна процедура мама да бъде коафьорът на семейството, а аз по обясними причини в резултат на притеснението на Наско от машинките се наложи да се науча да го постригвам сама. Поне не се съобразявам с часове и графици, може би единственото неудобство е почистването на космите след това. Забиват се под дрехите, кърпата. Тези по земята са лесна работа, защото прахосмокачката ми е с патентована глава, която не задържа косми. То е очевидно, с тези къси косъмчета няма проблем, но с дългите ни коси на мен и Ели това си е голямо предимство. Всичко отива право в контейнера за изхвърляне, а поддръжката й е елементарна, защото всички филтри могат да се перат под течаща вода. Моят модел е EOVAC 200 от Levoit, но в момента са пуснали и по-мощен. А за всичко от сайта имам активен код SOFI за минус 10%.